Привет отново. Датата няма да ви я кажа кога е, но е вчера. Така, шегувам се, разбира се. Навеса изглежда ето така, заринат. И ето тук какво направихме с Миро. Сега ще обърна камерата. Така, долу една вратичка, втора, трета, четвърта, пета и шеста. Тук трябва да станат равчета. Ето така. Тук сложихме една ламарина, не знам дали сте видяли. По-скоро не. Толкова е отдавна това, което правихме. Може би минаха 10 дена от тогава. И тук изглежда пак Бейрут. Така. Страници от палета. Рафтове от врати. Сега. Идеята е, че ето тук, като са шалтетата, от тук трябва да влезеш и да ги сложиш. Тоест, ще махнем тази пружина от тук. За да имаш директен достъп. Опа! За да имаш директен достъп, тук да си оставяш шалтетата. Горната част ще бъде зазидана с нещо. Не знам още с какво. Даже преди малко Миро ми донесе една плоскост, може и нея да използваме. Така, а тук отдолу ще се направи вратичка. Так, да се отваря. И тези рафтове, които да се сложи там, да я няма тая сергия. Така, друго какво сме направили, тук показах, мисля, че мивка сложихме, тя не се вижда. Малко на по-късен етап ще се види и тя. Тези неща тук предстоят да се изринат. Донесли сме днеска и компресора, ама дали ще стигнем до него не е ясно. Палета, другите палета там, Кали ги ушкури, ето ги. Така, ушкурени, чака да бъдат бойдисани. Така, тук шефа ми си прави някакви ремонти по къщата и два полулея и още доста неща. Също ми ги даде, вика, ако ти влезнат в употреба. Мисля, че ще влезнат в употреба, защото съвсем случайно ние там нямаме осветление. Както виждате, имаме само една кьорава кружка. Така че спокойно тези полулеи могат да влезнат там. Не е сигурно дали ще влезнат там. Тук вече имаме достатъчно много осветление. Мисля, че вече съм показал. Обръщам. Така. Ето тук имаме една стара мивка, която ни е подарък от една наша приятелка. Тя си знае коя е, ако си познае мивката. Тази мивчица смятам да я монтирам ето тук, на тази градичка, която ни е остатъчен материал. Е така, трябва да монтираме градичката и да сложим мивката. После да отведеме водата директно в градината. До тук имаме вода. Тук ще се вържи мивката. С батерия, с всичко интелигентно. Маса. Миш си ръцете за качалка. Ето за качалка, ето красотички. И така, ето там други. Тези са ни подарък от един наш зрител. Така, да предстоят някакви неща. Трябва електрото малко да се преправи тук. Също и ВИК-то да се пусне. И откъде ще започнем, не знам. Така, този кабел пак ми е от шефа ми. Явно е било някакъв удължител, който вече не му трябва. Ще го нарежем и ще го използваме за лампите, защото е малко твърдичък. На Миро си чисти буса долу. Колко стана часа? 12 часа. Така. До сега пихме кафе, трудно започва деня. И двамата сме супер изморени. Вчера с Кали вадихме мед цял ден. Днеска предстои още малко мед да поизвадиме, но този влог няма да бъде за пчелите. Ще бъде как вкарваме туката и някакви неща в ред. Другото, което е много голям проблем, който се случи, след като направихме навеса, е, че ето от ей тука, сега водата се събира и започва да тече от ей тука. От тука тече, обаче тече ей тука, а от този целият навес тече и тече пак ей тука. Сега, предстоят събота и неделя, няма как да извикаме това за улуците, хората за улуците. Затова ще направим някаква импровизация, тук го казвам тихичко, че Миро не обича да правим такива импровизации. Той вика, поръча един бешевен улук, така-така. Да, не, поръча, ама той докато дойде, той е улук, тук става ужас. Ето, обръщам, цялата вода се излива е тука, а тук е пътеката, по която ходиш и като ходиш, отдолу е меко. Тоест, това е голям проблем. Тук предстоя да се направят стъпала догоре и горе-долу това е. Това е. Тези палета ще влезнат в тази
оградка. Тя също предстои да се боядиса. Кали утре ще бъде тук, тя ще попочиства, ще ни съдейства. Днеска я няма, тя е на работа. Градината изглежда прекрасно. Чакайте да ви покажа, защото не знам кога ще гледате това видео, но градинката си е супер. Чакай да видим някой друг домат. Има ли? Няма ли? Ето. Има си доматчета. Ето, доматче. Кошерчетата са горе. Така, ей там има едни кофи. Утре трябва да дойде багера, започва да копае около къща дренаж. И тези кофи са пълни с камъни, които извадихме от почвата, която ни внесоха в лехите. И ще отидат може би в дренажа тези кофички. Чист камък. И така. Сега чакаме Миро и ще видим откъде точно ще започнем. Това са като цяло плановете, може да вършим и нещо съвсем друго. Но идеята е тук да влезе малко в ред, защото вече почвам да се изнервям супер много. Ем сме направили супер много, ем не можем още да го ползваме, но ще стигнем и до там. Да. Като дойде ще покажем докъде. Откъде ще започнем. Така, ето го и майстора, появи се. Майсторе, да ти обясня набързо и на тебе какво ще правим. Сега подробно обясних на хората какво ще правим. Така, един вариант е импровизация тук. Втория вариант е продължаваме с рафтовете там. Третия вариант е играем си с палетата да ги сложиме там, което е много жега. И четвъртия вариант е, ела долу, да ти покажа. Тук имаме газови котлони, газова бутилка, бензин, скаричка. Тези неща като цяло мисля да влезнат в тази новата лятна кухничка, които са и тук да се изчисти също. До сега седяха тук, защото само там е сухо. Така, слизаме тук долу, което да покажем какво още е много важно да се направи. На тази дограма трябва да я намерим място. Това е много важно, защото по план утре идва багера. И тук трябва да няма нищичко. Ще сваля тук нивото, ще копай тук пред гаража и така. Сега, обаче е тук, гледай какво става. Имаме някакви варели, имаме три варела, които ако просто ги махнеме, умишлено не съм ги изхвърлил тези варели, защото искам да ги ползвам да си събирам примерно кенчета. Един варел ще го използвам за кенчета. Другия ще го използвам за железа, защото все още излизат някакви железа, които е хубаво да си ги събираш, нали, да не ги хвърляш. За разделно, разбираш ли, като варели да ги използвам. Да. Те са запушени, но ще ги изрежем и ще ги сложим някъде. Моята идея е да ги сложим горе до туалетната, външната, въпреки че Кали не ги харесва да са там. Ма реално ние като ги отвориме, можем да ги боядисаме, защото компресора е тук и така. Ами може ли да махнем това стълбище от там и да ги сложим там? Да махнем стълбището. Ами може и така да направим. Може да махнем стълбището и да ги сложим там, един до друг. Въпросът е, че сега на първо време трябва да ги разкараме да не са тук, защото утре багера тук като почне да драпа. Предполагам, че ще пусне нещо надолу, ще ги затисни и не можем да ги скараме. Точно за това. Другото, което е. От тук имаме някакви ламарини. Трябва да ги видим тези ламарини. Една част от тях смятам да бъдат отгоре наредени. Можем да използваме, да ги махнеме, нали, за да разчистваме. И горе-долу това е. Ако можем поне варелите, малко от малко е тук да свършим нещо. Другото, което е, чакай, че ги видях. Всичко можем, нали, знаете. Да. Другото, което е, от тези водостоци тук и тези улуци, да направим някаква импровизация за навеса. Най-накрая научи кое е водосток, кое е улук. Е, да, и аз уча някакви работи от тебе. Не само ти как да снимаш с гимбал. Така. Да ги направим поне от тази страна, от лявата страна на навеса, да ги качиме върху къщата. Това ми е изключително важно, защото като вали, просто прави големи поразии. Сега знам, че ще кажеш, че не са прави тъй. Добре, добре. Ама първо тези да влезат в употреба. И второ, ще направим някаква импровизация. Да, някаква импровизация, защото първо да ги махнеме, второ като ги махнеме да ги вкараме в употреба и трето ако се получи така временно за постоянно, ще е перфектно, нали?
Ако не се получи, в някакъв момент ги махаме оттам. Не ги щадим, защото те така иначе са за буклука. Така че директно с види в някаква челна дъска, нещо направо на градите може да ги фанем и така. Няма да е направо на градите, защото за да се оттича отгоре, трябва малко да ги изнесем поне един метър навънка. Ами те градите... Къде изнесеш? Може да пуснем една градичка по тези гради и на тях да я фанем. Нещо ще видим там как ще дойдат размерите. Да. Не помня какво сме правили. Ще го премислиме. И днеска, докато разчиствахме, намерихме и някакви скоби, които и те могат да влезат в някаква употреба. Та това е. Това е като цяло. Тук имам някакви килими, които трябва да ги качиме. Примерно това сивото трябва да го качиме нагоре за в момента, докато се изглажда. Въпросът е да кажеш откъде да почнем. Сега ще кажеш аз да кажа, нали? Ти си началника. Е, аз съм началника. Чакай да покажа. Аз мисля, че трябва да ти разтоварим първо буса, да не си ги разкарваш те с работи в буса. Ама... Да, чакай да покажа и на буса, и в буса какво се случва. Ето тук шефа ми подари камък за лепене. Тук някакви такива шпакловки, кнауф, мауф. Тук е нагърдена някаква макара. Мрежа, която ще влезе в употреба. Каза, че има лошти, каза да отида до тях, обаче време нямам за момента. Така че тези неща също трябва някъде да ги сложим, за в момента да седят в буса. Тук имаме обшивки, майка, които са за комина. А къде да стоят? Нареждай ги някъде, ще ги разкарваш с тебе ли? Аз никъде не я хоря, 5 дена съм тука. Въпросът е да минат майсторите, багерите и след това ако трябва ще ги върна. Добре. Ти си у вас, може да ги разкарваш колкото си. Правиме план и ще ви кажем след една секунда къде, какво започваме. Да махнем не с работи, да изкарам и те с работи от тук. А оттам пък има едни такива, които искам да се нарежат, за да може тук да се освободи за багера. И давай да палим резачката и... Добре, палим резачката и махаме и тези неща от тук. Така, решихме да започнем от това улуче тук, понеже... Ето го лука. Това тук, тези парчети, виждате, че всичко работим с подръчни материали. За да отдалечиме улучето, ще ги сложим като дистанционери. След това, като ги раздалечиме, ще сложим тази да се хвани на... Улучето да се хвани на тази цялата. А не е сигурно. Не е сигурно, защото тази ми се струва, че може да дойде дебела и да изкараме лука извън ламарината. Може да сложим лука, също ли? Да, аз просто принцип обяснявам. Тук го зарязваме, свиваме го в единия край и ето тук имаме ето такава тръба, само че малко по-дълга, ей там. Ето тази. И опъваме през ябълката директно да се отича на покрива. След 2 минути ще ви покажем 2 минути. След много по-малко от 3-4 секунди ще ви покажем и крайния резултат. Сега пуска малко хиперлавче. Приятели, това се получи много, много добре. Ето така. Чакай, че тук нищо не се вижда. Ето така, цялата тръба отива върху
покрива. Майсторе, гаранция искаш ли? Не. 9 месеца му е. Не, не, не. Ето така, как сме го изрязали, подпъхнали и с подръчни материали, толкова. Стана перфектно, идеята е да върши работа. Сега ще видим другите как ще ги овладеем. Там имам капачка, просто не знам къде тая капачка, ще сложим капачка. Но и без капачка, да, няма да има проблем, защото ъгъла, това наклона е прекалено голям. Ох, това е много важно. Супер. Направи кафе, ла, майсторе, нещо. Кафенци ще направя, айди. Добро утро. Ние отиваме до Еконт, за да си вземем пратката от Илянка, за която ви казах, че отново е направила мил жест към нас. Сега ще видите какво ни е изпратила тя. Видеото е актуално. Отнесе. Отнесе, ако го обработиш. И така. Нямаше сега какво има тук. Виждате ли? А? Виждате ли? Има пъпеши! Пъпеши! Има и още вътре. Показва ли се? Не. Дай да ги покажем. О, пъпеши! Само да кажа, че цялата кола мирише уникално на пъпеши. Браво, Илянке! И благодарности, нали? Смисъл, благодариме, че се сетила за нас. Най-подходящите хора, когато има нещо за ядене. И не само за ядене. Тарам! О, това е за мене. Това е за тебе. Кой е това? Това е хибискус. А това мисля, че са... Малко тежи. Ай, после ще направиш анализ. Добре. Само да покажа, че има и още една касетка. Да, да. Ама направо я носи горе, за да им пусна малко водичка. Да, това мисля, мисля, че е джоджен. Не, не е джоджен. Не е ли? Друго. Добре. Има хост, има хризантемки. О, прекрасно. О. Айде. Аз да взема единия пъпеш направо да го пробваме. О, да, да. Айде. Айде. Няма нищо по-сладко от домашно отгледаната храна. И ако имате възможност някой да ви изпрати пъпеш, който даже се е спукал, отколкото е озрял, и мириш направо божествено, и този човек да сте го виждали два пъти през живота си, това е голям жест и голямо признание все пак, защото хората се усещат. Сега, понеже с братовчетка ми, която също е Иляна, си говорим, че до година иска да си се пъпеши и да си отглежда пъпеши, ще събера семена от всичките пъпеши, които Илянка от Костинброд ни е изпратила, с идеята тя да си, така да, ние ще дегустираме и ще напишем кой е най-сладкия след това. Така че пъпеш 1 до 6 ще има бол семена. Пък може ние да си оставим някоя друга семка за до година. Кажи, е какво стана с твоите пъпеши тази година? Моите пъпеши ги изкорених, защото бяха на много неподходящи места и бяха тръгнали да задушават доматите. Доматите, които се щупиха, видяхте ги във вчерашното видео. Колците се щупиха от тежеста. Но стига толкова приказки. Дайте да режем, че Дил трябва ходи на работа. Днес е петък, 23 август 2024 година. Е, погледни. На мен трябва лъжица, за да събера семенцата. Уникален. Още веднъж браво. Как се събират семена? Има различни варианти, но аз предпочитам този с лъжицата. Защото, ето така ги слагам в гивгирчето. Кафенце. Което след това ще мине под водата, за да могат семената да бъдат измити, подсушени, подсушени и съхранени в хартиена турбичка. Хартиено пликче. От вестник. Не, аз имам специални от едно време. Ще ги покажа евентуално, ако това се случи днес. Днес по-скоро само ще измия семенцата и ще ги оставя да се подсушат. И ще издиш пъпеша.
Е, аз мисля да изям поне още един днес. Ага. Добре, да не се притеснява, че се развали. Да. Ето ще е грехота, ако тези пъпеши ги развалим. Няма беше, ги споделиме с приятели. Ако Миро дойде в неделя. Ако Миро дойде в неделя. Да. Ако ние сме тук в неделя. Ма те ще издържат, бе. Да. Ще издържат още една седмица. Супер са. Тънка коричка, виждам. Да. Ох. Сега тъй не е хубаво да дразним хората, ама... Ами, аз мятам, че такива хубави жестове трябва да се споделят. И трябва да се знае кой ги е направил. Тя, знаеш, Илянка всеки път казва, не искам да ме снимате, не искам такова. Обаче, да, и тя като Сашо. Да, ама после като взима думата, не можем да спрем видеото. Шегичка, шегичка. Я. Я. Кой ти е крайното парче? Много хубав. Е, супер. 20 от 10. Направо мед. Добре. Аз оставям ти да завършваш това видео. Да. Готвам кафето и отивам на работа. Добре. Аз след като завърша видеото, трябва да отида по задачи днес. Точно така. Но какви са те? Не е предмет на този канал. Добре. Аз ходих до София, върнах се, свърших си всичката работа. И въпреки, че ви казах сутринта, или т.е. преди малко, че това, което ще правя, няма общо с предназначението на този канал, реших все пак да ви покажа какво сме си поръчали от един китайски сайт, Temu, и какви джапанки съм си купила. Така, започвам първо с китайския пакет, защото аз вече го отворих, понеже очаквах ето този тип подглавници, които се слагат на седалките на автомобилите, за да може, нали, главата ти да не е във въздуха. А когато се облегна назад, на мен не ми е удобно. Хондата има такива, които са купени от Юск, само че тези бяха двете за около 5 лева, така че реших да ги пробвам. Не са никак лоши, между другото. От едната страна са кожа, от другата страна са плат. Така че смятам, че са функционални. Другото, което е, че кълъвката се свали и може да се пере. Това е плюс. Така, да видим какво е това тук. Това тук. Това тук са такива комарници за прозорците на автомобилите, универсални. Не съм ги пробвала. По принцип не смятам да ги пробвам. Всъщност ще видим дали ще ги пробваме или не тази година. Идеята е такава, че на Peugeot-то климатика трябва да му се зареди. Въпросът е, че е край на сезона. И не намирам за рентабилно да отидем да заредим сега в район и до година да трябва пак да се зарежда. По-скоро до година, май месец, отиваме, зареждаме го, правим му профилактиката, каквато трябва, от до, и ще си го караме. Така че тук има два комплекта. Най-вероятно съм взела за всички джамове на една кола или само за задните. Не помня какво съм потребила, знам, че бяха евтини. Или те си вървят по 4, преди факта, че са опаковани в турбичка. Не знам. Така. Това нещо също смятам, че ще е за до година. И сега няма го отварям към вас, а ще го отворя назад. Силно се надявам само да има достатъчно пространство. Така. Това е един чадър за автомобил, който застава ето по този начин на стъклото. А от другата страна е ето такъв за отблъскване. Това най-вероятно се връзва за огледалото. Защото когато спрем която и да е от колите на слънце, се сещате вътре какво се случва за много кратко време. Да, точно, то си е чадър за автомобил.
Ако някой от вас си е пазарувал такива буклуци, може да сподели в коментарите и да кажете дали сте ги намерили за подходящи, за функционални, дали намират приложение, каквото е по предназначение или не. Продължаваме с следващото нещо. Това нещо се слага между седалките и тук може да се сложи чанта, може да се сложи раница, нещо по-мъничко, което да не пречи, нали, на пасажера, който седи в дясно от вас. Закача се посредством ей такива, не знам как се наричат тези. Ето. Така че хондичката ще си я оборудвам. Значи, сигурно няма път, в който съм отишла в аптеката и да съм забравила да купя комплект за системи, защото реално погледнато това е точно такова нещо. Използва се за чистене на хладилниците, защото този, който е навън хладилника, събира много вода. Явно през деня навън му е много топло и вечер, като се нормализира температурата, вътре целия плува във вода. Затова сега ще... Няма да е точно сега, но принципно ще го проверя скоро, дали върши работа. Виждам, че тук си има някаква четчица, която е с тип метално въженце се явява. Може би, за да се изчисти от всякакви мърсотия. Доста ефтино беше, някъде от порядъка на 2-3 лева. И тук има и едно такова нещо, което мисля, че... това се монтира отстрани на шофьорската седалка. Тук може да сложите телефон, някакви документи, нещо, което да ви е под ръка. И то реално ви се пада отляво на шофьорската седалка. Най-вероятно ще стане и за отдясната страна, ако редовно се придвижвате с автомобил и сте пасажер. И... Това, ако не е каквото си мисля, ще е много лошо. Но ако е каквото си мисля, няма да ви го покажа. Защото просто не е за нас. Да, каквото си мисля е... Но добре, хайде, да не бъдем егоисти, да го споделим. Това е маска за под вода. Имаше нещо специфично в... тази маска, за това човека си я поръча. Като даде отзиви за нея, ще ви споделя и аз в коментарите. Та всичките тези неща, които ги видяхте, са за 50 лева от Temu. Чаках ги общо около 2 седмици да пристигнат. Пристигнаха. Китайска работа. Ама както знаете, всичко, което не е китайско, е менте. Така че, това е отпратката. Така, джапанките. В края на сезона е подходящото време да си купувате джапанки, сандали и всичко, което смятате, че ще ви свърши работа за следващия сезон. Джапанките съм си ги избрала такива, че да мога да си ги нося и вкъщи зимата. Те са на марката Fila. И са малко по-високи от стандартните. Защото с дидо си бяхме купили от метро едни джапанки за по 20 лева. Факт, не сме лекички, обаче не сме ги носили кой знае колко дълго време и те се смачкаха. Надявам се тези, въпреки че подметката така изглежда не каквато трябва, да изкарат по-дълго време. Но в следващите предстоящи видеа ще ви информирам. Така, това е за джапанките, за Temu и най-вероятно края на видеото скоро наближава. Така че ако не сте ударили палчето нагоре, сега е подходящия момент да го натиснете. Така, ето че сладки приказки, дойде време и за финала на това видео. Благодаря на всички хора, които гледат видеята, с които ги затрупваме, независимо, че те са стари. Да, знаем, че са стари,
Но когато човек върши нещо, в което е зависим от други хора, се налага да има едно такова забавяне. Знаете, че споделяме датите умишлено или по някой път неумишлено, за да не ви разстройваме от това, че няма актуални кадри. Затова и във всяко видео аз се включвам с актуална информация по някакви теми, които знаем, че ви вълнуват или поне голяма част от аудиторията я вълнуват. Благодарим на всички хора, които ни подкрепят чрез коментари, реакции под видеята, споделяне в социалните мрежи, лични съобщения в социалните мрежи, защото има немалко такива хора, лични разговори, съвети, идеи и всъщност вие сте най-голямото ни богатство. Вие и приятелите, които имаме. Защото човек без приятел е нищо. А ние имаме в изобилие от тях. Благодаря ви. Също така благодаря на членовете на канала, които са в две категории, последовател на канала и привърженик на канала. И техните имена са Гита, Марина Ливия Айви, Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габи Каганчева, Севи, Санди Туцолов, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Марио, Файлокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, каналът, който е стрит, Маринка Рагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, каналът, който е стрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Благодарни сме за всяка една комуникация с канала и сме изключително благодарни още веднъж на Илянка от Костинброд, която е с огромно сърце и душа. И един обикновен човек, който се припознава в нас, което ни кара да бъдем още по-щастливи. Сега ще ви покажа как сладко-сладко спят котенцата. И с това смятам да приключим днешното видео. Благодаря ви и до следващото видео, когато го качим. Чао!